Здравейте, приятели! Аз съм Тони и съм много щастлив да ви обявя, че отново ще бъдем на Munich High-End. За тези вас, които не го знаят, това събитие може да разгледате голяма поредица от клиповете, които направихме от миналата година. Имаме много интервюта, имаме много walkthrough, в смисъл нещо беше доста интересно за миналата година. Тази година с Иван и с част от екипа отново сме там. Ще видим много, надяваме се да видим най-новите неща в аудиотрендовете. И въобще тази година се надявам да чуя повече системи, защото миналата година беше от среща в среща между клиповете. Забавен период от мен беше, но тази година е уникален, защото това ще е последния Munich High-End. От до година събитието се меси в Австрия. Тъй, че за тези от вас, които желаят да го посетят за последен път в Мюнхен, да отидете да изпиете една бира на центъра. Може да видите замъка на Дисни, който е вдъхновил Дисни замъка, който е съвсем близо до Мюнхен, за който всеки път не мога да произнеса името. Гугълнете го, слушайте коментар, ще съм благодарен. И въобще да видите най-меката на аудиото за Европа, фокусирана върху няколко дни. Сега, няколко от правилата на Мюнхен. Първите няколко дни са фокусирани върху търговията. В смисъл, че това са основно за бизнес-то-бизнес срещи. За тези от вас, които искат да присъстват на първата част, сега, как да ви го кажа, ако имате някаква фирма, може да се регистрирате. Ако нямате фирма и някой има ваш познат, сами си преценявате. Надявам се, ме разбирате. В съботата и в неделята е отворен за всички посетители. Тогава това е най-голям хаоса, разбира се, но по четвъртъка и петъка е доста добре, има много презентации, може да видите някои от легендите като Аксел Грел, примерно, който създал HD 600, HD 800 и дори е участвал и в Orpheus създаването. Може да видите страхотни гурута, що се отнася до кабели, до усилватели, колони, въобще е нещо уникално. Също, това, което трябва да направите, като отидете първи път в Мюнхен на High-End изложението, първото, което трябва да направите, е да посетите винилните щандове, защото там първите часове се разграбват най-хубавите винилени плочи. Със съжаление, тъй като винаги гледаме да отвориме, да покажем нещата в началото, не успявам да го посетя, но много от приятелите, които посещават, виждат и въобще си грабнаха страхотни издания, които аз не успях да се добра. Да. Може да видите хора като от headphones.com, може да видите Chronicle, може да видите Darko, може да видите много хора. В смисъл не мога да гарантирам, разбира се, кой точно ще присъства, но headphones.com винаги са там, задължително. Zeus обикновено също присъства. Хора като Майкъл Флеминг, които са фокусирани върху аналоговото аудио, също са там, прати презентации. Въобще е нещо, което силно препоръчваме да посетите и тази година ще бъде страхотно събитие. Пишете в коментарите дали ще сте там. Мислим да организираме някаква форма на било не знам, Discord или някакъв подобна медиа като канал за българите в Мюнхен по времето на събитието. Да съберем така, направим един обяд, въпреки че откровено казано бургерите там не са въобще ефтини по време на събитието и качеството не е кой знае какво. Има и в района също така доста от системите се представят и се показват. Всичко ще бъде на сайта на Munich High-End и реално остава по-малко, около месец някъде почти в момента, тъй че отново това е нещо, което силно си заслужава. Следете ни канала, ще направим пак пълно walkthrough. Миналия път Иван с камерата направи с солидни мускули, тази година ще снима май с среда ли си, Иванка, тази година? Що не съм с... С тази година, ако ще снима с среда, сигурно вече ще е готов и за мистер Вселена на края от мускулите ще направи. И да, какво е вашето мнение? Дали сте били на това изложение? Дали има някои други изложения, които сте били, които ви харесват, при във Варшава? Сърбите също не правят лошо изложение. И въобще, кое ви е харесало така като изложение, що се отнася до аудио? Харесва ли ви акустиката, която се прави по времето на тези изложения? И кой е продукта, който сте си купили на базата на това, че сте посетили такова изложение? Споделете в коментарите, много ми е интересно да разбера и както преди, така и сега. Аз съм Тони, до следващото видео.